На всеки понякога се налага да търси защита на правата си. Затова му трябва адвокат. Без препоръка от познат, нещата към момента се случват трудно. Ако случаят е в чужбина, става още по-сложно. Вече има по-лесен и бърз начин да намерите подходящи адвокат за вашия случай в България или другаде в Европа. Висшият адвокатски съвет и Министерство на правосъдието представят услугата "Намери адвокат". e-justice.europa.eu е адресът, на който ще намерите своя правен защитник. Изберете държавата, която ви интересува, града, в който търсите помощ, език, който адвокатът владее и областта на правото, в която ви е нужен експерт. Получавате списък на всички регистрирани адвокати, които отговарят на вашите изисквания. Свободата да направите информиран избор вече е ваша. Договор за безвъзмездна финансова помощ, проект "Намери адвокат" по хоризонтална програма "Правосъдие 2022" е правосъдие на Европейската комисия.